Добре дошли, скъпи младоженци, уважаеми кумове, родители и гости. Днешният ден е празник за нас. Ема Илиева Иванова и Мариан Костадинов Димитров са заявили, че искат да сключат граждански брак. Документите им са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Всяко ново семейство означава още едно огнище на обич и доверие, още едно гнездо на приятелство и единение, още една надежда. От днес нататък вие тръгвате към общото си щастие по своя воля и взаимна любов, като съпруг и съпруга. В съответствие с изискванията на Семейният кодекс, за да бъде изключен вашият граждански брак, е необходимо присъствието на вашите кумове, родители и гости да потвърдите своето желание. Мариан Димитров, съгласен ли сте да вземете за своя законна съпруга Ема Иванова? Да. Ема Иванова, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Мариан Димитров? Да! Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците добре се познават и че по своя воля са решили да сключат гражданският брак? Да! Да. Пръстенът е знак за съюзът, който се сключва между вас. Отпечатъка за честност, вярност и преданност между мъжът и жената, и жената и мъжът. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Венчавам ви, за да създадете здраво и хубаво семейство, с любов да зачевате децата си и с любов да ги отглеждате и възпитавате. Дълъг и стръмен е пътят, който ви предстои. Той ще ви предложи не само сладости, но и горчилки. Не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте болки и грижи, помагайте си. И вие ще постигнете всичко онова, за което сте мечтали. На здраве! Thank you.
и последният държаващ подпис. Хайде кръстник, хайде кръстник! Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град Сливен обявявам гражданският брак между Мариян Костадинов Димитров и Ема Илиева Димитрова за сключен. Може да получи законната си съпруга. Скъпи младоженци, запазете радостта от днешния ден през целия си живот. Човек е роден за щастие. Той има право на щастие и трябва да воюва за него. Нека любовта, радостта и детският смях бъдат ваши постоянни спътници. Никога не остарявайте един за друг и продължавайте и занапред богатите традиции на здравото българско семейство. Честито! Много.
за глупости, не може да се влязва. Пълнишни днес. На снимките ще го махнем. Мария,
Bravo.